Връщаме се към любопитните и актуалните теми, които тази седмица обсъждаме с певицата Диана Дафова и водещият на Survivor зад кадър Ваня Джаферович. Преди малко си говорихме за опашките, които се бяха извили пред бензиностанциите вчера. И винаги, когато става въпрос за разпространение на информация, дезинформация, слухове или каквото и да е в последно време, основен герой в цялата тази работа социалните мрежи. Да. И разбирам, че ти искаш така да ни насочиш вниманието към някои последствия от използването. Да, защото... Ние често обсъждаме тази тема и това е неизбежно, защото в крайна сметка те са такава вече част от живота ни, че трябва да обръщаме внимание. Да, ние живеем повече в социалните мрежи, отколкото в реалния живот. Но са направени изследвания какви са сериозните негативни последици върху здравето, психиката и много други неща в живота, тъй като все повече и повече хората се пристрастяват и прекарват часове наред в социалните мрежи. Това може да се отрази примерно на тяхното психическо здраве. Как? Те следят всичко, което се показва от хора, които в повечето случаи не познават или познават, или по някакъв начин вече са запознати частично с живота им чрез социалната мрежа. Обикновено хората показват по-лъскавата и красивата страна на живота си, по-рядко говорят за проблемите си. И какво се получава? Получава се усещането от това, че другите успяват, че другите имат много по-цветен и по-шарен живот. Хора с по-слаба психика са дори склонни да изпаднат в депресия от усещането, че те не са в центъра на нещата. Така нареченият ефект ФОМО означава също така, аз пропускам нещо важно. Тоест, те не могат вече до такава степен свикват с тази информация и изпитват необходимост постоянно да разбират къде какво се случва и да реагират, че когато няма интернет на някое място или пък друга е причината, за да не могат да бъдат социалната мрежа, те изпитват състояние на невроза. Това наистина е опасно. Друго какво? Да, социалните мрежи се оказват, че ни карат да се храним по-често и повече, тъй като много често попадаме на картинки с, нали, така, съблазнителни картинки на различен вид храна, реклами и прочие. А това задейства механизъм в нашето тяло на визуалния глад, който естествено, когато гледаме храна и тя изглежда, нали, апетитно, следващата реакция или желание на организма и очакване е да се храни. Тоест, виждаш храната, следващото е храна, хранене. Тоест, това ни кара да огладняваме. Това засилва метаболизма в главния мозък с 24%. Тоест, ние много често изпитваме чувство на глад. Много по-често от нормално. В същото време се случва обаче и обратното, предвид, че социалните мрежи са едно място, през което всички, особено младите, са изложени на съдържание, което може да бъде опасно за тях по линия на хранителни разстройства и така нататък. Аз съм го наблюдавала и знам за много реални случаи. И съвсем често и световните медии се занимават с тази тема. Всъщност, какви са последствията върху психиката на тинейджерите и тинейджерките от това, че примерно виждат прекалено слаби хора и така нататък. Реална представа си имат хората, които са в тези социални мрежи за живота като цяло. И това, което искам да кажа, има много примери, които този тормоз специално в интернет е... Защото всеки човек, който има социална мрежа или който е, така да кажем, до някъде известен в тези среди или иска да бъде известен, той иска да бъде харесван. По принцип, всеки човек иска да бъде харесван. Всеки човек иска да бъде харесван. И всеки човек обича да чете коментарите за себе си. Значи тези хора... Имаше случай преди няколко месеца в Сърбия, една влогърка, не знам дали сте чули за това, където се самоуби на 20-21 години, точно заради този тормоз в интернет, който беше доста голяма, за там с 200 000 последователи или нещо такова. Тя се самоуби точно заради булинг или тормоз в интернет пространството. И тогава започна да се говори при нас тук на Балканите, специално Хрватска и Сърбия, точно за това нещо и за коментарите, колко тези може би са и тролове, може би да са истински хора, които нарочно са концентрирани върху това да, нали, да или да обиждат, или по някакъв начин да съсипат психиката на човека, който е
който всъщност е жертва в тази ситуация. И мисля, че това е най-голямата опасност в социалните мрежи. Да. А ти как се справяш? Защото ти също си обект. Ще ти дам пример. Okay. Да, аз много години вече имам социални мрежи. От първото ми участие в Survivor. Mm-hmm. Тогава тръгнах, а преди това имаше Facebook много преди това, да. Но Instagram след точно по време на Survivor почна да се развива. И вече съм свикнал. Началото ми беше доста трудно да чета някой да ме коментира по начин, по който аз не се възприемам. Нали? Mm-hmm. Или да ме обижда, да не е да някаква конструктивна критика или нещо такова, просто нарочно насочена към мене обида. Беше ми трудно, но сега вече научил съм се да не обръщам много внимание на тези неща, даже не ми е смешно понякога, но познавам много хора, приятели, които също така са много време в тези в интернет пространство, така да кажем. Но не успяват да развият. Не успяват да развият това нещо и постоянно се интересуват какво пише за тях. Имам примери даже, които не са реалити звезди, примерно, или хората, които участват в реалити преданията. Имам примери с треньори футболни. Аз знам много на висок, на добри постове, които са много години тренери в футбол. Те постоянно четат новините за себе си и се ядосат това, което пишат медиите или други хора, които нямат никакъв професионален поглед върху тази сфера. По принцип. Това така, пристрастяване че много... го сравняват с пристрастяването към наркотици и хазарт. И то влияе върху намаляване нивата на хормона на щастието допамин. И когато той намалява, съответно каква е реакцията на организма? Да искаш повече. Да искаш повече, т.е. ти все повече и повече си в социалните мрежи, все повече и повече се стараеш да получаваш лайкове и се получава един омагьосен кръг. Точно. Да, имам пример даже, извинявайте, за дъщеря ми, защото тя един път видя някакъв коментар, който е не толкова хубав за мен. За теб? И, да. Случайно с жена ми гледахме в... Нещо четохме там в интернет и тя го видя и тя пита тати, защо пише така за тебе. Да. И тя се даже се разревава един момент, защото тя е на 9 години, на 10 години стана сега. Тя не може да го възприеме това нещо като... То не че е нормално, но че има такива хора, които още по-страшно е, когато наистина малки деца, защото те се превръщат в звезди, в TikTok, в Instagram и така нататък. Някои хора наистина невръстна възраст, още като тинейджери. Те как, тях как им се отразява цялото това нещо? Изпада в депресия и виждаш какво се случва. Да, самоубийства и някакви такива страшни... фатален край. Да. И затова лошото е, че всяка будала вече може да си заседне и да пише от всякъде и да коментира. Няма си филтриране на тези неща и много трудно се контролира това нещо. А разбрали какво стана с Абрамович и Челси? Коментирахме в понеделник, мисля, че беше, че прехвърли управлението на клуба на Тръст, но междувременно много... Да, това, които ти казах, как той прехвърли, що ми е прехвърли клуба си към някаква благотворителна организация, въпреки че тя е в неговата собственост. Искаше по някакъв начин да се подсигури, нали, да няма евентуално мерки, ако се наложат срещу олигарсите, срещу Русия, срещу банковите му сметки, да може да е сигурен и Челси все пак да има, да може да продължи да съществува по този начин. Сега в момента той е решил даже да продава клуба. Той е обявил, че го продава наистина и вече някои купувачи. Така под кавички има, които са предложили оферта да купа Челси. Задълженията са много големи, за съжаление. Той, Абрамович, като типичен руски олигарх, си е сложил заем, че има много голям заем, който той е дал към клуба и трябва да се върне към него. Класическа футболна сделка, така да кажем. Да. И интересното нещо също така, че не само, че продава клуба си Челси, който не е него, Челси си е стар клуб от английски от Лондон, но също така продава всичките си имоти в Англия, доколкото разбрах. Иска да си прехвърли всичко, защото усеща, че нещата не са добре и няма да стрижа добре за не само за него, а и всички други руски олигарси, които се живеят в Лондон или Обединеното кралство и които работят там. Предупредиха тамошните власти, че готвят много сериозни санкции. Точно. Също с мен и направи впечатление, аз поне не съм си давала сметка, колко наистина сериозно е руското присъствие там. Според Transparency International има поне 150 имота на обща стойност 1,8 милиарда евро, които са собственост на руснаци. Това е страшно. Голяма част от които обвинявани в корупция или пък връзки с Кремъл, т.е. в момента застрашени от санкции, говори се включително за конфискуване на имотите им и така нататък.
Ми да, Том Абрамович ли Абрамович? Да. Аз вече не знам. Аз не му казвам Абрамович, ама Абрамович. И аз не знам как е всъщност вярното. Щом той прави тези... Щом е решил да действа по този начин, нещата наистина не са добре. Защото той е интелигентен човек. Значи много време в тези среди, много близък с Путин също така, усеща, че нещата не са добре и най-вероятно ще трябва да спаси каквото може. Да. Но също така, всяка като почне с футбол, има една много интересна история. Пак от Балканите, Русия не са Балкани, но тук сега ви говорим за Балканите. Един сърбин, който стана собственик на Саутхемптън, който е пак така отбор с голяма традиция в английски футбол, Драган Шолак се казва, който стана мултимилиардер в Сърбия. Обаче не по начина, който всички мислят, че се става милиардер или милионер на Балканите. По време на приватизация, знаете какво се е случило и тук, и на другите държави, които са съдпада на комунизма. Имам тук един случай с Банев, който беше президент на Бероя, който съсипа и футболни отбори, и всички други предприятия, които е взел, нали, под своя ръка. Този Шолак прави медийната компания, мисля, мултимедийна, взима независимите медии в Сърбия и от тях стават най-гледаните телевизии и най-четените медии в целия район. И този човек никога не е бил подвластен на президента на Сърбия, който е много странно, защото е на такава държава. Знаем какво е влиянието на владеещите хора, които са на властта. И постоянно е имало някакъв блъсък между тях. Става интересно, когато президент Вучич иска да бъде наложен медиите, той изобщо не го излъчва. Има някакво съобщение, както тук при нас, примерно, той не го излъчва неговите медии, пуска съвсем различни новини. И този сблъсък си продължава доста време. В един момент телевизиите на Шолак имат права за английско първенство, които са 60 милиона за 6 години, евро. Изведнъж Вучич и Теленор правят оферта, защото Теленор са подвластни на Вучич, и правят оферта за 600 милиона. Значи дигат с много нагоре и той губи това нещо, английско първенство, което най-гледаното от негови телевизии. Обаче човек решава да си купи Саутхемптън. Да, купува си този отбор и сега държавата, Вучич с тези права, които плаща 600 милиона, трябва да даде или 100 милиона или нещо, не знам не сколко, на Саутхемптън. Така че той си връща тези пари, които е. И много интересен, така да кажем, сблъсък между двамата. А Саутхемптън, между другото, от както той е президент, имат само една загуба. Благодаря много за тази интересна история. Ще се видим с вас отново утре. Желая ви хубав ден и много ви благодаря. А вие останете с Предиобед, защото след малко ми предстои среща с двама млади българи, които са отделили последната година от живота си напълно безвъзмездно, за да съберат 21 истории, които според тях по най-убедителния начин разказват защо има смисъл да се живее тук.